Здравейте! Честита нова година! Днеска с моята дъщеря Сара иска да приготвим една рецепта за вас. Аз днеска съм асистента на моята дъщеря, така аз трябва да суша. Не така? Да. Айде, кажи ми сега какво ще ползваме днеска. Хляб, лутеницата деронико, формички, за да натиснем хляба. Иска да почнем нашата рецепта? Да. Добре, ще вземем необходимо от хляб. Аз ще асистирам, ще го сложа тук по-близо. Ти можеш да почва. Отделно от това сме сложа малко пападъци и яйца в момента да са вари и да после да са готови, да може ли за нашите декорации. Другото? Сега в момента какво ги правим? За приятели? Не, Не, за кой ги правим? за мен. За тебе ги правим. Добре, но по принцип може да ги черпиш на приятели. Да. И да, кажи, да знаете, сега за друг път ще ви приготвя прияста за ваш приятел. Тази рецепта може да я правите самички, Да, може да я правите с асистенция. родителите ви. Родители, да. Другото, Че можете да си правите всякакви форми и неща от всякакви храни. виждам, тази форма ти хареса повече от другите, или? А? Какво ти хареса форма? Каква форма ти хареса повече сега от всички? Тестват. Тези двете. Мечето е... Поничка. Е поничка. Окей. Така. Това ще го махнем малко от тук. Форми не са готови. Какво иска да правиш? Мишле. Нарежи ми това. Нарежи ми това. Така, приятели, с всякакви храни можете да си направите всякакво животно. Ще вземем лутеница, даме рожица. Какво ще иска да правиш? Ще ти изненада, ще видиш. Окей. Филийка е готова. Покажи. Ето как ми се получи. Само от времето на времето трябва да се дегустира. Не е така. Да може да знаем какво ползваме. А? На Коледа какво си получава? Много подаръци. Много подарък. И дядо Коледа даде. Да. Готово е моето шишче. Браво! Както виждате, фантазия на Сара е супер. Сложа тук по средата яйцето. Не стана по-интересно. Как може да го довършим според тебе декорация? С малко царевичка нещо. Малко от царевица, окей? Ще сложа малко от царевица. Да, готова е моята сърчица. В момента какво правиш? Елха. Как правиш този олтар? Какво си направиш в момента? Вземай една филия хляб, Да. после Краставичките ги режете и ги нареждате върху хляба. След това взимате домати и почвате да правите топченца. И така, готова е. и олката Ние е е готова. готова. И това е, трябва, не така, след като заправя рецепта, сега ще дойде апетита, може да ядеме. Не така. И кажи на Кора, вкусна? Колко е вкусна? 10. Искаш още? Добре, айде. Какво трябва да кажем? Рецепта е готова. И рецепта е готова. Пожелавам на всички да стартира една хубава нова година с много успех, усмивка, любов и какво всичко може ли да пожелаваме на позитивно на хората. Не е така. Ти продължаваш да ядеш вкусна и хубава лутеница, тази година да бъде още по-вкусна и какво да ви кажем повече. От Сара, България, бон апетит!